Почти на месте покажет, что Сэмми умер. Мы зайдем это. Сами е починал в катастрофа, да през последните няколко дни целият TikTok се напълни с новини, че създателят на стила Брейрод, Спайдър Сами е починал в катастрофа. Като започнаха да излизат всякакви снимки и статии от новинарски източници. И от последният адно на Билд Сами всъщност наистина е изчезнал. И също така за първи път от създаването на играта някой друг човек обяви следващия апдейт на стила Брейрод в техния Discord сервер. С такива неща изобщо не е хубаво да се прави шега, хора, затова нека да се надяваме това да е поредната TikTok глупост и насами да му няма нищо. Тогда мы начинаем часть. Мы зайдем в YouTube, как, конечно. Все мои... Я знаю аниматроников. Знаете аниматроников и матроников? Поставьте лайк и подпишитесь на мой канал. Кто знает Балубой и Манго и Голден Фредди? Вот, аниматроники. Так, ну вот. Бонни, Фунчик, Чика, Фредди, Голден Фредди. Вот. Это Фредди, Бонни, Фредди, Бонни, Чика, Фредди, Фокси, Фредди, Бонни, Чика, Манго, Голден Фредди тут нету. Голден Фредди вот тоже, Фредборд. Кажется, поставьте лайк и подпишитесь, пожалуйста, на мой канал.